Какво да каже човек след това невероятно изпълнение? Освен да благодарим на тези младежи за подаръка, който ни направиха. Благодарим, не на последно място, на хората, които подкрепиха концерта, защото без тях нямаше да се случи. На ръководството на община Търговище, на господин Явор Куюмджиев, депутат в Коалиция за България, на фирма за недвижими имоти Виктория, на цветарски магазин Мария. Невена получи цветя и поздравителни адреси от кметът на община Търговище, доктор Красимир Мирев, от депутатът от Коалиция за България Явор Куюмджиев, от областния и общински съвет на БСП Търговище, от партия ГЕРБ Търговище, от медицинска практика Хелиос Търговище, от музикална школа Новоис Търговище, от земеделско дружество на търговищенци, живеещи в София, от читалище Напредък, от дружеството на туристическите ветерани, от спортен клуб по художествена гимнастика Алегро, от застрахователна компания Армеец, от цветарски магазин Мария, от детска ясла номер 1 в Омуртаг и от много, много, много приятели. Песента, която следва, Невена Пейкова ще изпее за вас, уважаема публика. Винаги ще ви обичам е нейното послание към вас. Винаги ще ви обичам. Понесена от вятъра на живота, където и да стъпвам, ще мисля за вас. Където и да гледам, ще виждам вас. Където и да бъда, ще съм с вас. Когото и да срещна, ще обичам вас. И винаги ще ви обичам. If I were only being your way, so I'll go, but I know I'll think of you every step of the way. And I
Невена Пейкова и приятели тази вечер. До нови срещи! Концертът е изпълнен озвучаване и светлина Евгений Явор Яхимови. Екип на драматичен театър Търговище, екип на телевизия Крис Русе, видео за снимане Боян Балев и син. И аз, водещата Янета Димитрова.